Ау, Цеко. Ще ги разбием ли са? Първо, честит първи учебен ден на всички ученици. Пожелаваме една успешна учебна година, без двойки и тройки. Без неприятни случки, изключвания. Чупете чинове с главите си. Чупете скули, гипса чупете също. Лепете плочки, ако ви се налага. Станете общаци. Трошете мивки. Джамове. Понеже искахте кадри от нашия първи учебен ден. Ето ги. Виж, обечерни бе. Изпърди чашечката. Бързо. Бързо е. Какво ти е люта чушка? За да съм здрав, да бием батовци като тебе. Нищо да. Ето ти парите ми. Дай си купуй. Ето любимата ми подкова. За какво ти е подкова? Мама каза, че е за късмет. Нямаш късмет. Дай всичко къде имаш. Няма нищо. Не, Имам. Happening today, you don't know whether you're coming or going, but you think that you're on your way. Life lined up on the mirror, don't blow it. Look at me when I'm talking to you. You're looking at me, but I'm looking through you. I see the blood in your eyes. I see the love in disguise. I see the pain hearing in your pride. I see you man and I don't see nobody else. I see myself and looking at. Аз самият и рай, господар съм и съм роб, начало съм и съм край, демон твой съм и твой съм Бог. No, I see the truth in the lies. I see nobody by your side, burn you when you're all alone. And you correct me when I'm looking wrong. I see the kill beneath the shame. Така ще. I see your soul through a window pane. I see the scars that remain. I see you when I'm looking at you. Аз съм и рай, господар съм и съм роб, начало съм и съм край, демон твой съм и твой съм Бог. Са, име предизвикателство, обайме на някакъв номер и да говорим на английски. Hi. We're from the Milk and Trade Company and we're looking to buy some onions and vegetables. I don't care. What? Why? Your manager told us that we can speak to the CEO of your company and buy some vegetables. Can you produce some or can you... Why? Wait! Звъниме на още един номер. Hi, I'm looking for Molly. I've been searching everywhere and I can't seem to find Molly. Molly. Oh. I've been waiting all night for you to tell me what you want. Tell me that you need me. Казвай, какво искаш, бе? Where are you? Прибирам се. Ти къде си? What are you doing? Прибирам се, ти разбираш ли? No. Добре, какво правиш? Waiting all night for you to tell me what you want. Tell me that you need me. Rock the microphone straight from the top of my dome. Freestyler. Rock the microphone. Carry on with the freestyler. Ралица Николаева ни предизвика да направим Cinnamon Challenge. Да. Това ще рече предизвикателство с канела. Почваме егулка за след малко. Ето канелата, пише канела. Давай. Едно. Страх! 3. Само да имам.
Къде му е люта? Аз сега ще минават хора, които трябва да сте пати на народа. Аз ще да повърна. Това е най-гадното нещо на света и не го пробвайте. Сега е време за предизвикателството с лука, където ни предизвикаха доста хора. Понеже предното видео Цеко каза, че няма да яде лук. Аз лук няма да ям. Ама ще яде. Cheers! Лук няма да ям. 1, 2, 3. Не е толкова колко очаквах. По-добре нямаш. Не вземи. Не мом. Не побърна. Минам ми от канилата. И на мен Излъга. Диди. Последна пръченца. Как го деш това, бе? Нормалния. Яш, Не. падна в канелата. Не. Как ще падне в канелата, бе? Асен Димитров не предизвика да ядеме люти чушки. Чирс. Пак и на 3. 1, 2, 3. Това ме пръшка. Мали изпотих. Поне не ми се гади. Де бе, лук, де бе. Леко съвсем. Много е люто това. Не мога. Фак. Когато ядете люти чушки, ящите винаги хляб, никога не пийте вода, защото се разнася люто по гърлото. Яще хляб хора. Хлебец. Това беше от нас. До следващия път и очакваме нови теми, предизвикателства и някакви въпроси там на линковете долу. Еба си якото. Не ми тирия. И до следващия път. Cheers! Так, Валю, това беше Цеко. Аз бех Цеко, това беше Валю. Бац. Mirror on the wall. Cheers. Искахте кадри от нашия първ Пожелавам ви хубава година там. Не. Точно. Пожелавам ви всичко. Пожелавам ви успех. Господи, че му аз изказвам. Чупи се. Гордо обичам люто, ама... Да, прекалено. Диди. Да, сега там. Up you, lyrics coming at you with subsonic speed, JJ Fang. Someone of the